Дали разбираме се добре. Весело си прекарваме, ходиме на участие, на турнета, забавляваме се. Какво е да си на сцена? Ими нещо страхотно. Първоначално притеснение първите пъти и после... Ти вече си го преодолява, не? Разбира се. After Soda Dance е единствената група в Перник, която може да се развиеш по-професионално и по-добре, колкото другите групи в Перник. И имаш ли такива намерения за себе? Ми да, аз тренирам от малък народни хора, гледам да се развия все повече нагоре, имам големи надежди и гледам да ги постигна. Ти пътуваш няколко километра, за да идваш на репетиции тук? Да, съм от Перник, пътувам всеки понеделник и сряда. Но желанието да спортувам народни танци, няма какво да ме спре, че да пътувам до тук. Е здравословно, развиваш си културата, развиваш се физически, психически, запознаваш се с нови хора, разбираш нови работи. Кое ти е най-ценно на тебе тук? Кое е най-важното за тебе, което получаваш? Най-ценно – дисциплина. Село Дъргечо, аз съм поел обещание, съм дал т.е. обещание да продължиме традицията, която е в нашето село. Благодарение на ръководителите на тази танцова група ще продължиме да разширяваме дейността. Това, което зависи от мен като кмет на село Дъргечо, аз съм го поел, обещал, ще го изпълня. Влади, прозряхме, че България има нужда от нещо ново и от една такава нова концепция. Събрахме се двамата, решихме, че бихме били полезни на страната си с нашите възможности и качества, като това, нали, не означава, че ние сме се научили, винаги има какво да учим и така нататък, но решихме, че има какво интересно да дадем на хората. Затова се събрахме, направихме нещата по един по-нов съвременен начин, точно както са ни учили в чужбина и в България в висши учебни заведения. Хореографско училище, академия, музикална академия в Пловдив и той в Благоевград. Наскоро в едно интервю чух израза културна пустиня. Това се отнасяше за България, за съжаление, че имало културна пустиня и тук е момента да кажем, че ако всичките се обединиме и всичките работят в тази насока, всички творци са постоянни, последователни, вървиме напред всички заедно и си помагаме, можем това нещо да го опровергаваме и да допринесеме много, както каза Краси, нали, за културата на още повече на България.
Идеята е колкото се може повече хора да имат възможност да се докоснат до красотата на това българско изкуство. Хубавото е, че прави впечатление в последно време много повече хора се ориентират към българските народни танци и се отдават на това. Доказано е, че веднъж като се докоснеш, то просто влиза ти в кръвта и не може да се откажеш. Разрастват се наистина стремително школите, все повече хора идват. На тях им харесва това, което се прави, харесва им начина, по който работим, харесва им стила и общо взето Мастър Сърдаден се превръща в наистина една голяма школа, едно голямо семейство, включително децата, възрастните, всички.